Неизбежно беше да изпуснем тази с една вързана ръка. Ама сандвич беше много вкусен и не ми се спираше. Днеска прогнозата беше, че ще вали цял ден. Един чудесен дъжд ми се вижда на мен. Много мек съм го служил във вас. Да си прави кефа. Ама по-хубав е бе, да бе, той затова сеца, виж. О, така. Това е целта, да. Едно бързо заместване. Къде ми изчезна пувката, бе? Няма я. Бира ли да си пина музиката ли да си закача? Да, бе, че се натиска екрана. Къде си, бе, микронче? И аз фърлих като първият човек.
Изпуснах момента. Не очаквах толкова бързо след мен, значи. Аз не имам ли някакво? Те папулките не са ми тук. 2+2, друга вишета, както тъва с 2 грама, не мога да разбера какво се случва. Сега ловим с нея, не е да кажеш, че е проблем. Просто и се чуда, не потъваше толкова много в началото, се едно се накисна, бе. Е, чак толкова невидима не е, май. Да? Не я виждам. Кажи верно са. Аха, е затова не я виждам. Яла. Яла кошио. Добре, не ми трябва друга пупка. Е, какво си ти, бе? Кепче? What the fuck? Този такъм не е онзи такъм. Чакай. Бяла риба, обаче сега тепърва ще се борим с нея, като гледам. What the fuck? Штука ли? Бяла риба това? На мене на бяло ми се вижда, ама да знаеш, че сега тепърва запали подметките. Спокош се измори. Сдуха се. Верно прилича на штука. Нека да е на една страна фанала, не е много добре. Хурва! Не иска да влиза в мрежата. Фак, дърпа! Когато иска да дърпа, дърпа, бе, тля, огъва направо. Още е много жива, бе. Ти знаеш какво направи току-що това животно? Така му е 3 кила, братле. Това изглежда към 2 кила, примерно. Трябва да можем, ама ще трябва малко да се случат някакво пъти тия работи, май преди да... Я? Шет.
Туту! Е, за това сме дошли, човек! Браво! Знаеш, пари! Как ти тук ще те приближава за това толкова бързо? Да, гледай, сега ще сме така по-прея, ти ще това. Болен къде? Да. Чай са, ти... Аз си донесах хуже да закачам друга, не има нужда тази късметика. Чай е клещи? Оп. Ако това е реалистично, е килограм. Така по-може да. Чакай, ма. Е, питбул, братле! Виждали ли сте питбул? Няма никакви претенции, въобще не иска да пуска. Ядосен е много. Много е ядосен.
тръгвай. Тръгвай ти в тигана. Тръгвай или се връщаш тигана?